Здравейте на всички в последния епизод за 2023-та на подкаст с обзор на българското първенство. Така всички се подготвяме за празника, за края на годината, но волейбол продължава, така че ще направим един бърз обзор за най-интересните неща, които се случиха в 11-я кръг в нашата суперлига. Почваме от дербито Дея Спорт Нефтохимик. Първо градско дерби, спечелено от Дея Спорт. Супер мега заслужено тази победа. Дея Спорт игра много хубаво. Жалко за Нефтохимик, защото поведа първите два гема, но не успя да конкретизира с печелването. Изключително много проблеми в посрещане на отбора на Атанас Петров. Първия гейм почва добре, после отиде на сервис Валио Братов и направи разликата в първия гейм. После другото направи букалата. Изключително много силен матч на двамата централни, на Дея, на Николов и на Тодоров. Знаеме, че Нефтохимик реално е чисто нов отбор. И това нещо още трябва време да се сработи, но проблемите, които видяхме в този матч, най-вече в посрещане, и като има проблем посрещане, после и дистрибуцията си куца. Но да кажем, че Нефтохимик, най-големият проблем според мен, който се случи, е отсъствието на Станев, който не се знае дали ще може да се, кога ще се върне и ще може да се възстанови. Независимо за победата в третия гейм, който беше малко така победа нервна, победа в гейма беше нервна победа, такова да покаже, че не искаш да загуби 3 на 0. Чисто, но в четвъртия проблемите си останах, особено в първа ротация отбора на Нефтохимик има много големи проблеми веднага да направи сайдаут, и това нещо се видя. За съжаление, и включването на новия Диагонал Райч, Харватина, не можа да принесе това, което трябва в атака, но отбора на Нефтохимик трябва да работи много здраво за втория полусезон, ако иска да се доближи малко до Дея, който видяхме, че е с толкова много опит в момента заслужено е първи в класирането тази година. Знаем проблемите на Хебър, които допринесаха шампионата така от началото на сезона да не протече по най-нормалния начин, но мисля, че втория полусезон ще ни даде много отговори как тези два отбора ще завършат сезона по най-добрия начин. Минаваме на Монтана Берое. Заслужена победа, очаквана за Монтана. Берое само последния гейм се опита да натисне отбора на Монтана, но няма как с толкова ниска ефикасност на Берое на чущ терен да иска нещо повече. Монтана игра добре. Гонцев MVP, много хубава дистрибуция. Нападателите почти всички имах хубави проценти. Но мисля, че за както протича в момента шампионата, най-вероятно ще Берое 6-то место, много трудно да го загуби в края на сезона. Сега трябва да се пази от отборите, които идват отдолу, но според мен е класата на Берое горе-долу 6-то место. Ако иска нещо малко повече, ще трябва да покаже малко по-постоянна игра, особено в посрещане. Спас Байрев е единствения, който този матч игра на ниво в атака. Сега не беше матча на Берое, но със сигурност трябва да направят нещо повече състезателите от Стара Загора, ако искат да атакуват първата четворка, но го виждам изключително много трудно. Хебър Добрич. Добрич сега или никога беше задължител на тази победа, независимо, че Хебър привлече 3 нови състезателя, но техническото ниво в момента в Пазарджик е изключително трудно. За тях е изключително важно няма как да им го махнат, но тези 5 победи, които направи с силния отбор, да им гарантира оставането в суперлигата. Не се знае за бъдеще какво ще е положението, дали ще има
отбор в първата, във втората, така че има много спекулации, но още е рано да разберем къде ще стигне този отбор. Добрич заслужено. Николай Иванов MVP, знаем, младия състезател е най-позитивен в Добрич първата част на сезона. Усари най-после направи силен матч, но както казахме, малко тук трябва да се види горе-долу нивото, докъде стигна този хебър, който в момента е с млади състезатели, които ще доиграе сезона. Но остава малко горчилка за отборите, които играха с хебър, с силния хебър, а не играха с слабия хебър, така че ще... Не, да кажем, от резултати не е много справедливо от тази гледна точка. Марек Пирин, 3-0 за Марек. Много важна победа за Марек, заслужена. Матча протече както си трябва, точка за точка, почти целия матч. Много позитивно включване на Мартин Симеонов, бившия състезател на Хебър, да замести реално Ерик Стоев, който заминава в Испания. Пожелавам му успех на младия състезател и най-доброто за неговото развитие. Много ясно. Ако изключим матча с Раковски, Пирин е в момента в не най-добрата спортна форма. Само Наков допринася диагонал, допринася малко на стабилност, но определено на Пирин началният старт беше по-добър от края на първия полусезон. И така че ще има много, според мен, много голямо значение Пирин, как новото лице на Пирин на 2024, защото за мен лично много се опасявам Пирин да не влезе в първите 8, което е реална опасност, ако не промени нещо в играта си. Марек, много хубав микс между млади и стари състезатели. Браво на Найденов, който реално се видя неговата ръка, особено в последните матчове. Много позитивна игра на Марек, особено в домакинските матчове, така че малко става малко като аутсайдър, малко такъв по-труден. Вече не е от тези съперници, които знаеш, че като отидеш в Дупница, ще е лесно да спечелиш 3-0. Така че много отбори трябва да се пазат, особено при гостовината си на Марек. И минаваме на вечното дерби, Левски ЦСКА. Матчът се състоя вчера. Лично на мен нивото на волейбол не ми хареса изключително много, защото видяхме грешки от двете страни, които аз не очаквах. Направено от състезатели, които не са, да кажем, нивото им е много по-високо от тези грешки. Но беше емоционален матч, най-вече във втория гейм, когато имаше така захапка между състезатели малко по-опитни, което е хубаво да се вижда в едно такова дерби, да, и коментаторите го подчертаха. Такива матчове се играят много пъти повече емоционално, колкото технически. За съжаление, за мен ЦСКА не можа да покаже най-доброто, на което е способно, което е способен отбора. Силен матч на Барзакович, но реално само той имаше в атака, беше използван най-много, малко като Митко Димитров миналата година, почти само на две се дигаше. На мен изключително ми е странно за ЦСКА, като Вълчев беше привлечен. Вълчев и Гарсия в момента не е във форма, колко Сашо Попов, колко късно пусна Вълчев в игра, отбора веднага живна малко. Особено ЦСКА има нужда от един атлет, защото знаем, отбора е, така да кажем, малко по-опитен. Има нужда от един състезател, който да даде малко атлетизъм, особено на втора линия, което видяхме, изключително много топки, които паднаха без опит в игрището на ЦСКА. Но трябва да се каже, че жалко за ЦСКА, защото биха по-хубав сервис, посрещаха по-добре и даже не можаха да стигнат до спечелването на ингейм.
От другата страна, какво да кажем за Левски? Левски си направи своя матч. Нападателите на висока топка играха всички добре. Добра дистрибуция на Николов. Особено в пайп игра много хубави комбинации. Но отбора не показа най-доброто Левски. Виждал съм да играе много по-добре. Тези двата за 2024 очаквам да тези отбори да покажат малко по-стабилност и малко по-постоянство в играта, защото видяхме много големи амплитуди и в двата отбора. Ако искат да атакуват нещо повече от четворката в редовния сезон или нещо и за купата и за и да кажем за титла, трябва със сигурност да променят нещо в играта. Плюса на ЦСКА, че привлече Вълчев, според мен ще им помогне много за развитието, особено на 4. Има контузии, да кажем, в ЦСКА, които трябва да се възстановят. Така че очаквам много повече от червения отбор. Сега имаше интервюта след матча. Всеки може да има интерпретации, някои работи се казват пред медиите и не винаги са сега малко повече фасада, така, да кажем от пред медиите, да се каже какво е положението реално на клуба на ЦСКА. Надявам се да се извадят нови състезатели, да има подобрение в залата, но не може да се излъжаме, че в последните години в ЦСКА са излезнали изключително малко състезатели от школата. Само Татаров и Димитров, реално, ако мога погледне последните години, са тези, които показват в чужбина своите качества. Така че малко школата на ЦСКА, малко последните години, малко загуби и този блясък, който имаше в миналото. Надяваме се да се върне това, което е било. Левски сега реално е с най-добрата школа в България при мъжете със сигурност. Виждаме и резултатите в игрището. Толкова години има млади състезатели, които вече се вижда, че са и готови за нещо повече от българското първенство, но ще видим как ще протече този интересен сезон, защото реално големия фаворит, който Хебър, вече не е на разпродаде всичките състезатели, които можеха да направят разликата, защото знаем финансовите проблеми. Така че втория полусезон очаквам много интересни двубои, да видим реално дали Дея ще може да издържи това първо место, което извоюва толкова честно и толкова с много качествена игра. Искам да като края, да като завършвам, да ви пожелая приятно посрещане на новата година, успешен 2024 и да споделяте волейбол, колкото споделяме ние. Са, Яни Георгиев го няма, защото ние малко кой нагоре надолу по празниците, малко организация беше различна, но аз на Яни трябва наистина съм много благодарен, защото този проект нямаше изобщо да тръгне, ако не беше с неговото присъствие, с неговото участие, с неговата голяма помощ. И той ми е един от най- близките приятели и го обичам безкрайно много и завършвам годината с едно голямо благодаря на Яни, който сега трябва да гледа семейство, малко дете, така че това му е първата нова година с така по-обширно семейство и освен да му кажа, че много го обичам и се надявам скоро да се върнем да си правим обзора в нашото студио, как си най-ние си знаем.